Отбора на Муреш е на пето място в шампионата на страната, докато знаете, Рилски спортист е четвърти в подреждането на нашето първенство. И двата тима претърпяха много изненадващи и бих казал шокиращи поражения в последните кръгове през уикенда. Отбора на Рилски от Балкана, отбора на Муреш от Стяла на 68, разгромна загуба, така че почти идентични позиции, от които тръгват и двата отбора. Както разбрахте в предният двубой, с инфарктна тройка на Иван Лилов, българският тим изтръгва победата в Муреш с една точка. Наистина всичко е готово за един напрегнат спектакъл. Да видим кои са играчите, които са подбрани от двамата треньори. За Рилски спортист с номер 4 Димитър Караджовски, с номер 11 Иван Лилов, 13 Владимир Милович, 20 Александър Шибасет Богданов, статуята на Александър Тодоров. От среща Николас Кавингтън с номер 4, 5 номер Еливио Димитров, 7 страшилището Александър Младенович, сърбина, който ни вкара 31 точки при първия мач на старта на Еврохол от Балканската лига. 8 номер Джейсън Форте и с 21 Дуайт Люис. Една победа днес или в двубоя срещу Морнар, който е последен за Рилски в тази фаза на проявата, класира българския отбор на четвъртфиналите. Знаете, че за да допълним съвсем статистиката и схемата на провеждането на този турнир, трябва след това да играят втория и третия съответно от група А и Б на Балканската лига. Победителят отива да играе на Левски, така че ако Рилски спортист стигне до тази фаза, отива в полуфинал срещу Левски, който вече се класира на първото място от група А. Тук първи, за сега съвсем убедително и 100% класирал се за следващия кръг, или разбирайте за четворката, отбора на Фени Индустри, който води в класирането. Толкова със статистиката, докато Муреш вече ни вкараха 2 точки. Направи ги Дуайт Луис със стрелба от далечно разстояние и Форте пробва по този начин да отбележи, но вместо това при бързата атака Богдан Боев изравнява резултата. Много хубав пас на Иван Лилов през няколко човека през игрището, финт на Боев, който финтира защитника и успя да изравни резултата. Скромен наистина став на публиката. Ако правим сравнение с мача, на който ЦСКА игра в волейболната лига. Тогава залата в Самоков имаше повече от 3000 души, но все пак да не забравяме, че днес е вторник и часа е 5. Отново кош на Богдан Боев. Пета точка за Богдан Боев. Публиката все пак надува свирки, тромби и опитва се по някакъв начин да окуражи своите в тези начални минути. Румънците действат много грамотно, не бързат. Сега обаче направиха елементарна грешка. Иван Лилов подема акцията на Рилски. Тръгва сам да се надиграва и не му бе оказана никаква съпротива. Първите 2 точки за топ реализатора на отбора. Един от най-сензационните играчи на това първенство. Човек, който може да носи целият отбор, както се казва, на гръб, с неговата невероятна ръка и усет за стрелба и вкарване. Форте. Иван Лилов много добре, отлична игра в защита на Иван. Сега овладяна топка от играчът, който с номер 20 Радоевич. Отлично начало за българския тим след тази тройка на Милович. 10-2 след по-малко от 3 минути, изиграни от началото на този двубой, както и Методи ви каза в началото, изключително важен за домакина от Рилски спортист, за да може да си осигури продължаването напред в този турнир. Друго интересно за тази проява, между другото, е, че тук имат право да играят по 4 чужденци. Това само по себе си остави извън състава на румънците Джохан Кули, един състезател, с който Методи дори разговаря преди началото на двубоя. Така че той ще ви разкаже в последствие какви думи са си разменили, но 4 чужденци, 3 американци и сърби на Младенович, за който в момента е с топката на терена. Нарушение на Лилов преди крачките на Младенович. Страшен е с тази маска Младенович, но и без маската преди една година е бил топ реализатор на сръбското първенство.
колко каза, че точки? 31. 31 ни вкара в Муриш и мисля, че за сега добре започва. Тоест не отбелязва толкова много, колкото би трябвало да отбележи, но сега пък подаде един много уместен завършващ пас на играчът с номер 5 Думитро, който също се разписва за 10 на 6. Двете владения на топката, които до сега произведе Радович, показват, че има проблем малко с застопоряването, така че да склонен е да прави крачки и мисля, че нашите защитници трябва да използват тази негова слабост, да го провокират да тръгва с дрибъл, а не да го пускат в подкошието да отиграва сам като централен нападател. Добра идея на Лилов, не стигна паса до Владимир Милович. Сега опасен изстрел от тройката на Кавинтън и нещата започват от начало за рилски спортист. Само една точка е преднината, 5 минути и 50 секунди до края на тази първа част. Явно много коварен съперник. Няма да е лесно и ще иска много усилия крайната победа. Сега много добре сам под коша се озова Владимир Милович, който набира точки в актива си. Добра асистенция на Караджовски, който видя центъра в подкошието. Добра защита и за Рилски от началото на този двубой. Отново Младенович с топката. И това не трябва да се случва. Две бързи грешки на Радович. Първо го пусна по крайната линия, след това го удари през ръцете. Пращат Младенович на наказателната линия. Ето го така отблизо. Човек, който ни вкара 31 точки и за когото, между другото, Александър Тодоров каза, че има специално разработена стратегия в защита. И това звучи съвсем логично, тъй като той е основният точконосител при предишния сблъсък между двата състава. Съвсем логично е опита да бъде изолиран, макар че той е с поне 15 на сантиметра по-нисък от българския център. Да видим, този двубой ще бъде интересен. Няма фал сега на Боев, овладя се топката обаче Люис. Много добре Караджовски там се върна и затвори втори човек с топка, но не му помогнаха в подкошието неговите съотборници. И отново Радоевич. Второ нарушение за най-високия на пейката и изобщо в състава на Александър Тодоров. За 5 минути и 10 секунди игра не звучи добре. Трета точка за Димитро. Нарушение на Люис. Се Люис за Богдан Боев. Да видим кого ще смени. Радоевич сяда на скамейката с тези натрупани лични нарушения. Съвсем логично. Александър Тодоров трябва да го запази. И ще разчита на Мароевич. Охо! Пас, който е забранен с закон по диагонала, през цялата защита. Абсолютно сигурно е, че такъв пас няма теоретически шанс да успее. Сега какво натягане ще да кажа от страна на Николас Кавинтън, но усилията му се увенчават с 6-та точка и два изстрела от тройката, които носят преднина на гостите с 16 на 12 и нещата за рилски спортист стават доста мрачни. Ами серия от 14 на 2 направиха Мураш за 3 минути някъде. Рилски водеше с 10 на 2. В момента резултат е 16 на 12 за гостите от Румъния. Това провокира естествено Александър Тодоров да опитва да размести състезателите на терена. Обаче Александър Младенович продължава да ни създава проблеми. Провокира сега и Мароевич да изпълни първия си фаул в този матч. Ето я поредната смяна. Караджовски на пейката, Груев на терена.
Сашо Груев, който беше много дълго време контузен, напоследък все повече се вработва в обстановката. Сега много хитро решение на Мароевич. Остави Младенович, след като видя, че го е изпуснал, да отбележи 2 точки и поне си спести фала. Не знам обаче, Младенович се превръща в машина за точки, срещу която нямаме никакво противодействие. Явно тази стратегия, която каза Тодоров, че са разучавали баскетболистите на Рилски, не сработва до този момент. Не, точно в този момент Мароевич прави усилия според мен и ще възвърне самочувствието ни тъкмо срещу Александър Младенович, защото го провокира да направи нарушение, но това е просто малко усилие, което може да доведе до промяна на общото усещане, защото преднината на гостите продължава да бъде цели 6 точки, 3 минути и 23 секунди преди края. Румънците от Муреш водят на Рилски в къщата, така да се каже, на Рилецо. Успява да намали резултата с едно успешно попадение Мароевич. Трябваше да бъде перфектен според мен при двата опита. Сега ново условие за Ковингтън да вкара от разстояние. По изпусналия го Груев нямаше как по друг начин да го спра, освен с цената на нарушение. Факта, че Радович събрал 2 бързи фала и беше принуден Тодоров да го изкара на пейката и да вкара ветерана Драгомир Мароевич, наистина е добро решение треньорско в този момент от развоя на матча, тъй като Мароевич все пак е ветеран, той е на 30 години и знаете, е състезател роден в Черна гора. Радович е 76-ти набор на 25, така че нещата би трябвало да изглеждат поне треньорски погледнато, като коментар правилни в тази ситуация, но доколко ще може Мароевич да спре Младенович. 13 на 20, 2,58, грешка в нападение за Рилски, линия сега за румънците и топката остава при нас. Още смени ще има. Стремежа си да демонстрира виж пилотаж Люис пристъпи линията и не успя да оползотвори, иначе добре отнетата топка от страна на румънците. Лилов много добре застана там, затвори линията. И румънът се изпадна в аут. Безспорно трябва да му го отдадем. Не виждам лидер, не виждам човек, който да поведе домакините в тази ситуация. Сега можеше по-ефективно според мен да завърши Станислав Ваклинов. Защото това, което липсва на домакините в момента, са точките. Те изостават с 7. А ето, че Ваклинов пропуска от линията. Матчът безспорно има достатъчен набор от предпоставки да бъде труден и да бъде притеснен сам по себе си, защото ви обяснихме и в началото, че от сериозна степен, от голяма степен зависи класирането и на Рилски спортист, и на Муреш в следващата фаза на турнира за Балканската лига. Така че тези притеснения в началните минути биха могли да бъдат оправдани по някакъв начин. Но трябва малко повече да се внимава, защото топката просто избяга сега от ръцете на Димитро, а Лилов изобщо не гледаше към него и съвсем спокойно щеше да се размине с паса на Груев. Виждате колко високо са изнесени в нападение баскетболистите на Рилски спортист. Това е заради добрата защита на Муреш. Сега последен с топката играе Мароевич. Още смени за домакините. Маринов на мястото на Богдан Боев. Мартин Маринов. Изобщо не се притесняват да стрелят от тройката румънците. В момента, в който тримата американци си играят американската игра с много индивидуални изпълнения.